Много често колеги ме питат с какво правя дезинфекция на своите инструменти, затова реших да покажа точно как протича целият този процес. Винаги си подготвям с ръкавици, когато извършвам дезинфекция на своите инструменти. Ползвам най-малкия размер, въпреки че доста трудно напоследък го намирам, S или XS. Разтвора, който ползвам, е концентрат. Рода почистващ и дезинфекциращ концентрат. Как си правя работен разтвор? Повечето от вас знаят една капачка. Една капачка е равна на 5 мл концентрат. Сипваме 5 мл. Аз лично препоръчвам винаги да знаете колко е точно една капачка от разтвора, т.е. от концентрата, защото реално, ако имате проверка, ще ви питат една капачка колко милилитра е. Ако изгубиш капачката, как ще знаеш да си направиш работен разтвор? Измервам си я с тази пипета. Ето, точно 5 мл. Добавям в бутилка със съвместимост 1 литър и доливам вода. Този готов разтвор мога да ползвам в продължение на 14 дни. След това се подменя, ако имате остатък. Препоръчвам да си подготвяте разтвора с табелка, готов разтвор и описанието 5 мл на 1 литър вода. По този начин имаме една нагледност и дава яснота на всички продукти, които съхраняваме. Подготвям си табелки, които ламинирам и поставям на кутиите. На входната врата съответно имам 2 коша за чисти и мръсни калцуни. С този готов разтвор аз мога да извършвам дезинфекция в ваничка, която е изключително удобна за потапяне. Рязаните чаши, които много често използваме в терапията, ето ги, са 3 вида, различна големина. Много удобно мога да ги стерилизирам по този начин, чрез потапяне. Мога да ги оставя за около 15 минути. Ето по този начин. Понеже тази пластмаса е изключително нежна и финна, тя е гъвкава и много лесно би се съсипала, ако оставим тези чашки едно денонощие. Не ви съветвам да оставяте инструментите си цяло денонощие в разтвор.
Мекият силикон абсолютно по същия начин стерилизираме за 15 минути. Готовият разтвор, който съм насипала във ваничката, ми служи през целия ден. След това се сменя и заменя с чист. Чрез потапяне в стъклената ваничка, изключително практично и удобно за мен е да стерилизирам това шише, което много често също прилагам при работата си с деца. Специалните му клапи също ето по този начин може и да се впръска също. Сега тя е чиста и няма нужда да престоява вътре в разтвора. Във ваничката правя стерилизация също и на лъжиците. Ето, които са по-дълги, по-големи като размер, и ги прибирам в този стъклен буркан с капак. Отгоре е обозначено, че това са чисти инструменти. Имам 2 броя. В този съхранявам само лъжичките за хранителна терапия. Също е обозначено чисти. Изключително удобно за съхранение. С този разтвор Рода, който е, както казахме, концентрат, и приготвени от него готов разтвор, мога да впръсквам различни предмети, да почиствам бюрото си, работната масичка, вратите в кабинета, играчките и всички използвани пособия по време на работа. Могат също да си долея и в такова шише с помпичка, което е изключително. Примерно на работната си маса или бюро. След харесвам това шише, затова и съм го взела. Просто е за красота, но излезна изключително практично с тази помпичка, която много хубаво впръсква, като парфюм. Изключително удобно шише. Често го използвам за ръцете си. Впрочем, аз много обичам миризмата на спирт. В голямо шише, в което също сипвам спирт за почистване, винаги пак е обозначено какво има в това шише. Ето инструментите в ваничката. Вече са готови да бъдат изкарани. Пак предупреждавам, не ги оставайте цяло денонощие или повече часове да прикарват в разтвора. Колкото и да е разреден, той уврежда тази деликатна пластмаса и силиконовите също. Попивам в кърпата. Понякога така ги транспортирам, ако не разполагам с разтвор. Съхранявам ги в кутия, ето по този начин. Това са мръсни инструменти с салфетката, както съм си ги прибрала веднага след сесия. Разполагам с 2 броя от тези кутии, които са изключително практични за транспортиране на инструментите. След като съм ги стерилизирала, ги прибирам в чисти. След сесия веднага слагам в кутията мръсни. Малките ванички са изключително практични за по-дребните инструменти, тези за лакалки, биберони, които използвам доста често, пипетата.
нарязаните чаши. Ето големите стъклени буркани, много нагледно изглежда и подредено абсолютно всички. Това са ми двете най-използвани кутии, с които съм ежедневно, пътувайки в различните си кабинети. А в другата кутия са по-обемистите и по-големи. Тази кутия е изключително практична за транспортиране. Тук съхранявам руските си сонди, които много харесвам. Те са изключително лесни за потапяне в разтвор. Могат да престоят и доста по-дълго време. Ето ваничката перфектно ги побира. И дори да престоят повече време, абсолютно нищо няма да им се случи. Много важно е да отбележа, винаги след като са били в разтвор, трябва да бъдат изплакнати в вода преди употреба. Не го забравяйте. Тези приставки от любимия си масажор винаги стерилизирам чрез впръскване. Никога не ги оставям в работен разтвор. Ето тази лъжичка си личи, че е прекарала доста повече часове в разтвор. Това се случва. Едно побеляване и износване. За разлика от тази, която по-рядко използвам. Ето тази също си личи колко повече е използвана и най-използваната от мен приставка е тази. Сега е мокра и не си личи нейното износване. Тази кутия ми е подарък от една голяма поръчка, която бях направила като комплимент от сайта, който редовно пазарувам за логопедични инструменти и способия. Получих като подарък и съм много приятно изненадана, защото е изключително удобна и практична. Двете ми кутии, с които не се разделям ежедневно. На тях няма стикер, не съм отбелязала чисти и мръсни, защото вътре инструментите, които съхранявам, са винаги стерилизирани и готови за работа. Съответно в кабинета имам същия набор от кутии, във всеки един кабинет, в който работя. Ако нямам разтвор, както казах, използвам тези салфетки, които са изключително практични. Малки шишенца разглобявам и потапям вътре в ваничката. Една кутия за съхранение. Обикновено тези, които са от пластмаса, ползвам за съхранение. Още един разтвор, който използвам за дезинфекция. Този също мога да използвам и за ръце. Шишето с спирт, който приливам. Тук винаги си наливам спирт. Дори понякога си го слагам и на бюрото.